Казвам се Антония Димитрова, на 32 години от град Шумен. Водач съм на листата на коалиция Продължаваме промяната за града. Имам две професии. Първата е журналист, а втората е начален учител. Преди 2 години промених своята квалификация и станах начален учител и отвътре видях много проблеми, които пречат реално на преподавателите да си вършат работата и да се фокусират върху своята основна задача да учат и да възпитават децата на България. Ние от Продължаваме промяната имаме план и стратегия как да подобрим качеството на образование, така че всяко дете да има своите успехи и резултати, без да има нужда от частни уроци. В нашата листа в Шумен има икономисти, има хора от бизнеса, има инженери и всички ние обичаме да танцуваме народни танци. Гласувайте с номер 25 на 14 ноември. Продължаваме промяната.